опасно да се пътува до Истанбул вследствие на атентатите, за които се говори по телевизията? Ще ви отговоря на този въпрос последния начин. Животът в Истанбул продължава такъв, какъвто винаги е бил. Многостранен, многоцветен, разнообразен и винаги забързан. Атентатите, за които се говори, се случват на политическо ниво и по никакъв начин не рефлектират върху ежедневният живот на обикновения човек или на бизнеса. Съответно, нашите пакети се случват така, както винаги са се случвали и се организират по абсолютно същия начин. За последните изминали уикенд пакети, които сме организирали, може да проверите на нашата Facebook страница. Ние публикуваме снимки от преживяването на нашите пациенти редовно в съответните албуми. Уверявам ви, че нито един от тях не е бил забавен на границата прекалено много или излишно много. Нещата до такава степен са се случили нормално, че дори не са били отменени екскурзиите с разходка с корабче по Босфора или аквариума и неговото посещение. Разбира се, решението дали да предприемете пътуването до Истанбул сега или малко по-късно е напълно ваше. Но имайте предвид, че няма нужда от излишни страхове и притеснения, или поне не повече от тези, които сте имали до сега. Все пак решението е ваше и се надявам да вземете правилното такова за себе си.